Нурофен открива точното място на болката и атакува право в целта. Затова Нурофен е ефективен не само при главоболие, но и при болки в гърба и болезнена менструация. Нурофен бързо и ефикасно облегчава болката. Нурофен. Атакува болката. Право в целта. Лекарствен продукт за възрастни деца на 12 години. Съдържа ибупрофен. Преди употреба прочетете опътването.